И здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм Ион и днеска отново ще правя клип на Майнкрафт. Имам ясен срок. Така. Майнкрафт. И още съм с бандикам. Ето бандикам. Ето до него ще има едно фрапс. И този път няма да е мултиплеер, ами ще е още по-хубаво синглплеер. Това е по-такова, така нямам интернет и няма какво да правя и така. Синглплеер ще играя. Защото няма друго да играя. Къде да филм? С моя приятел Лазар. Може би ще снимам на следващия или последващия клип. Така че да се радвам. Искам да е по-бързо, защото е така е скучно. Така да правя тачка. Mojang. Mojang 2 години ще ми излиза. А точно 2 години по-късно. Mojang. Най-накрая ми зареди. Само да проверя на него. И да, ето нямам интернет. Синглплеер. Главата на Йон. Хауя. Сега започвам. Ето до тук бях стигнал преди. Ето до тук. Така. Път убихме едни вълци, които искаха да ни вземат. Не вълци, ми кучета там. Трябват ми кокали. Трябва ми някакви кокали, за да се опитомя едно, аз не разполагам с кокали, така. Ето прасенца даже намерих. Още едно и още една кравичка. Чакам. Чакай сега само да те заровя. Може ли? Прасен. Дали? И ти кравичко също не гледай като някакъв истерик. И тебе ще заровя. Кой е това нещо? Ето. Къде изчезна кравата? Истерик. Ето. Шкопам за тебе. Не, чакай. Няма да мърдай. Не мърдай. Така. Ето кафата за копа може. Не бе, не, тъпа крава. Гледа. Айде идвай тук, бе, тъпа крава. Какво бяха? Спомнял да. Едно удряне по газа, айде. Аз с пръчка ще ударя и ти ще бягаш. Кравите на село поне не бягат. От тебе. Не бе, не бягай! Тази крава ще ме вбеси.
Така. Не. И ще убяй. За здраве. Убивай крава за здраве. Казвам аз. Айде, чао. Скоро виждане и нищо да не пусна. Тъпо нещо. Тъпо. Пусна ми на пържол. Чао. Кищата ми, ето тук има кокошка, която ще я привлека със семенца. Така, тук ще има един вход. Така. Днеска ще започна само това, първоначалната дупка за къщата. Ето тук, взет. Това зачупя, това зачупя, това всичко. До сега имам имам сега ще направя 4 връзки. Даже ще... Не. Значи ще правя ремонт от вътре. И това му строи. Даже съм живо. Тъпо нещо. Поне кухнята да и пак забравих, що казвам. Та-да! Така. Опа, я се това е. Така. Ето така. Ето. Ще ми направя първо център. Зъп. Добре. Зъп. И така. Зък. Просто го измисля. И ето тук. Така. Само това можах да направя в този клип. И това беше всичко от мен. Надявам се клипът да ви е харесал. Абонирайте се, харесвайте, за да има още повече клипове. Ако направя 10, ако направя 100 абонапа на някой клип, ще си изтегля фрапса, което ще мога да снимам с повече време. И ще направя един маратон и ще направя едно клипче на живо. Не на клипче, на живо. На живо може да гледате, ще играем с приятели. И благодаря ви, че ме гледахте. И това беше от мене. И чао!